Има един доста проблемен университет в Перник. Какво става с него? Ами да, той всъщност университета в Перник беше повода въобще да се внесат законопроекти за изменение и допълнение на Закона за висшето образование и да се създаде ред, по който частните университети, когато собствениците им ги няма или пък не желаят да ги предложат за закриване на Народното събрание, да могат да бъдат закривани. Всъщност ние през лятото на 2024 година, под ние имам предвид Народното събрание, единодушно закри един университет в Пловдив, който 10 години не функционира. Да. Без за това да има предвиден законов ред, защото собствениците ги нямаше никъде. Нали? Трябва собствениците да предложат. За държавните е ясно. Там Министерския съвет представлява собственика, т.е. българската държава, и ако желая да закрие или да преобразува, собственика е ясен. За частните обаче не е така. Поради тази причина, всъщност, след и по време на дискусиите между двете четения се появи едно предложение, което беше подкрепено напълно и от съвета на ректорите, Организацията на ректорите на българските висши училища, че е най-добре да се закрива университет, ако представлява заплаха за националната сигурност. Тоест, с други думи, ако ДАНС докладва на Министерския съвет, че както в Перник има очевиден проблем в университета, имам предвид не в града Перник, който е чудесен, в Пернишкия частен университет, има проблем с студенти, които под прикритие на студентския статут всъщност влизат в България, респективно и в Европейския съюз,